Госпожо министър, уважаеми господин министър! Уважаеми зрители, включваме се пряко от Народното събрание, за да ви предадем петъчния парламентарен контрол. Първи на депутатски въпроси ще отговаря премиерът Бойко Борисов. Свободи ме упълномощи да направя следната декларация. В продължение на повече от месец тютюнопроизводителите са в очакване да получат премиите за реколта 2009. Правителството на Република България пое категоричен ангажимент да ги осигури в размер не по-нисък от миналогодишните. До края на месец март Министерският съвет следваше със свое решение да определи конкретния размер по произходи и сортове тютюни, а до края на месец април тези премии трябваше да бъдат изплатени. Вече сме във втората половина на месец април, а решение на кабинета по този въпрос все още няма. Вместо това, правителството прави, според нас, некоректен опит да прехвърли своята отговорност върху бранша с идеята тютюнопроизводителите да се споразумеят. Имам предвид производителите на дребнолистни тютюни да се споразумеят с производителите на едролистни тютюни. Въпросът е какво ще стане, ако не се споразумеят и дали това не е легитимиране на забавянето на решаването на този въпрос. Припомняме, че Парламентарната комисия по земеделие е изразила консенсусна позиция. Всички народни представители, членове на тази комисия, без оглед на партийната си принадлежност, са представили на фонд „Тютюн” и на министъра на земеделието консенсусна позиция как да бъдат разпределени средствата. Управителният съвет на фонд „Тютюн” формализира тази консенсусна позиция на парламентарната комисия като свое решение. Наред е кабинетът. По-нататъшното отлагане на решението на този въпрос с мотив първо производителите да се разберат помежду си, разбираемо ще генерира напрежение сред производителите. От името на парламентарната група на ДПС припомняме, че години наред нямаше напрежение между ориенталисти и виржинисти. Бяха доволни едните и другите. Затова, базирайки се на консенсусната позиция на Парламентарната комисия по земеделие и гори, изразяваме силното си очакване Министерският съвет на следващото свое заседание в сряда най-сетне да реши този въпрос. Припомняме също така, че с измененията в Закона за Националната здравноосигурителна каса и в бюджета на Националноосигурителната каса и в бюджета на НОИ, тютюнопроизводителите вече са ударени с около 600 лева, сравнима база 2009 година, по-високи социални и здравни осигуровки. Или 4 пъти по-високи в сравнение с 2009 година. Наред с това, през тази година за първи път ще се дължи и данък за облагане на доходите на физическите лица върху реализираната продукция. Това са все нови тежести, които влошават социалния статус на тази и без това най-чувствителна социална група в българското общество. И затова очакваме решението на Министерския съвет следваща сряда не просто да балансира интересите в бранша на тютюнопроизводителите,
но да бъде и справедливо, като отчита факта, че тютюнопроизводителите вече са загубили значителна част от своите приходи. И решение, което ще намали драстично размера и на премиите, е крайно неприемливо, преди всичко за тютюнопроизводителите. Ние сме длъжни да изразим тази позиция, защото когато преди Нова година, във връзка с обсъжданията на Закона за бюджета и свързаните с този закон законопроекти за бюджета на НЗОК и на НОИ, предупредихме, че е възможно да има прояви на социално напрежение, в тази ни абсолютно коректна позиция привидяхте опити за нагнетяване на социално напрежение. Уважаеми колеги, уважаеми господин премиер, бихме искали да ви уверим, че най-малкото ние имаме интерес от социално напрежение. Нашият интерес е в спешното и справедливо решение на проблема с тютюнопроизводителите и струва ми се, че самият Закон за акцизите и Закона за тютюна не оставят поле за оправдание, че няма средства, защото по линия на акциза върху цигарите има целеви финансов ресурс, който директно постъпва във фонд „Тютюн” и той не може да бъде изразходен за каквото и да е друго. В очакване, че следващата сряда най-сетне ще имаме решение на този въпрос, аз изразявам категоричната позиция на парламентарната група на Движението за права и свободи, че ако този въпрос решаването на въпроса се забави отвъд месец април, ние не бихме могли вече да носим политическата отговорност за една или друга проява на социално недоволство. Благодаря ви за вниманието.